Здравейте, хора! Реших да си взема възвратен клапан. Понеже съм близко до реката, някъде към 40 метра, и като имаше по-голям дъжд, вижте какво стана. Все още не съм направил канализацията. Нали не съм свързал вътре към къщата. Това е мазата. Ето колко вода. И докъде е стигала. Ми е върнал мръсния канал. В момента се изтича. Първо ще махна тази вода с метлата. Ще я изтикам в канала. И после ще сложа ето този възвратен клапан. Ще махна колкото успея. В долната къща, която е по-близко до реката, там има утаителен канал. И от този утаителен канал отива една тръба в канала. Явно той се е напълнил. Прилял е и ми е напълнил тук мазата. И съседната къща сигурно долу. И не е напълнил мазата, не съм питал комшиите. Затова трябва задължително да сложа възвратен клапан. Сега ще махна още малко от водата, колкото успея. И ще ви снимам как го слагам. Доста вода се е насъбрала. Ето е клапата. Сега ще отваря пред вас. Все още не съм я отварял да я погледна каква е. Само я видях като мусора в магазина. Има някаква бележка вътре за инструкции. Няма да ги гледаме сега. Ето е. Струва 77 лева, няма какво да го крия. Но е наистина необходима. Ето е вътре клапата. Това му е изхода. Това е входа.
И когато натиснете, то е затворено, когато пуснете водата, тя отваря и затваря. Нищо сложно няма. И когато иска някой животинка да влезе, или мишка, или хлебарка, или каквото да е от мръсния канал, тя се затваря и не може да пропусне. Когато пуснете само водата, отваря клапата и затваря. Много е лесно. И сега ще ви покажа как ще я монтирам. И трябва да проверите с ръка дали затваря хубаво. При лек допир да отваря. И тук може да се заключвате. Но аз ще се оставя отворена. Дори тук за всеки случай ще се направя, нали, с големите тръби, които ще ми ходят за тоалетната и банята. Тук е едно разклонение за кухнята. И тук ще се направя даже още едно разклонение. Ще се сложа една тръба, която да отводнителна. По-скоро. С дупчици, с вата. После ще се цементира този канал. И не забравяйте, когато цементирате, замазката трябва да стигне до тук. Понеже това капаче отгоре се маха, евентуално когато се запуше, да може да се чисти. Нали, да може да се го отворите. Така може да се затвори. Самата клапа така се отваря. Аз ще я оставя отворена. Това е за сега. Не забравяйте да се абонирате. Харесайте ви видеото. Айде, чао!